Ще отворим саркофаг на 2600 години. В сянката на най-старата пирамида в света, невероятно откритие може да пренапише историята на мумифицирането и с помощта на най-новите технологии да разкрие тайните на живота и смъртта в древен Египет. Откритието е от такава величина, че няма прецедент в египетската археология. Царството на мумиите, премиера на 7 юни от 21 часа по National Geographic.